И така, стъпваме на политическия терен заедно с политологът Цветанка Андреева, с пиар-експерта Пепи Димитрова и политолог Христо Панчугов, който пък е на пряката ни линия. Общо взето три дами срещу един мъж, който дори не е в студиото. Господин Панчугов, да се поправите следващия път, ще ви чакам в студиото. Здравейте на всички вас. Здравейте. Благодарим за поканата. И естествено давам думата първо на дамите в студиото. Господин Панчугов няма да се сърди. Преди да влезем в диалога между тази паянтова сглобка, паянтова, каза и Борисов, ама пък си е сглобка и си действа все още. Очевидно се провеждат и срещи, когато така назрее кризата, за да не се хвърли оставка от премиера Денков. Преди това, ветото на президента Румен Радев. Вето, което той наложи върху предоставането на бронирана техника на Украйна. Мотивът е, че народните представители не са били достатъчно запознати с конкретните параметри на дарението, което ги поставило в невъзможно обективно да преценят, невъзможност обективно да преценят дали предоставената техника наистина е от отпаднала необходимост за нашата армия тук. Госпожо Андреева. Вижте, това е продължение на линията на президента Радев, който той държи още с въпроса чия Крим, нали, с отговор на въпроса чия Крим. Това е изцяло в логиката на поведението му, на защита на позицията на Русия в тази война. Това, което е характерно и е, може би, относително към политическия анализ е, че сглобката, която е паянтава, трябва да си дава сметка, че противника и става се по-силен в лицето на Радев. Евроатлантиците вече имат един лидер, който има претенцията да оглави опозицията срещу тях. Някакси разделението на про-евроатлантически партии, мнозинството, което е факт в парламента, и на тези, които сега се събират. Между другото, в Европа се случва същото. Салвини събира всичките десно-профашистски организации и путинисти, начало с Люпен, между другото, които са доказано финансирани от Путин. Та същото и в България. Нинова обявява проект, в който включва вече и путинистите, включва и патриотарската линия, и това е борбата за лидерство на така пропутинската левица в България. Аз бих чисто казала, като политически ход, да, пиар ход. Ами, по-скоро думата вот наистина му харесва на президента Радев. Той все пак каза, че ще да е вот и на бюджета, което дори не е в неговите правомощия, исторически да. Ветото. Да. Така че, нека да видим какво ще произведе този акт. Според мен нищо като фактически действие, едно забавене и прегласуване в парламента, защото там силите са определили какви ще бъдат техните действия. А от чисто пиар гледна точка, това важно нормално ли е да го направи като стъпка? Важно е, защото да той очевидно малко загуби, говори на хората, да, загуби популярност като така враг на либералните сили, защото в момента все пак по-голям интерес имаме към това, което се случва в правителството, отколкото битката между тия две сили по времето, когато имахме служебни кабинети. Той е длъжен да се върне на сцената и използва всяка възможност да го направи. Добре, господин Панчугов, вашия прочит на този ход на президента, който вероятно ще ми кажете, че не ви изненадва. Така си мисля аз. Няма липса каквото и да е въображение. Това е много отдавна. Аз това, което не разбрах, е той, освен че се е загрижил за това какво, дали депутатите са имали достатъчна информация, той всъщност били ме предоставил. Тоест, той знае ли дали има обективна така, дали има обективни обстоятелства, които позволяват да отпадне тази военна техника, или не знае. Защото, освен като психолог на депутатите и, нали, така, човек, който е истински загрижен за тяхното вземането на решение от тяхно име, дали той все пак би служил като някакъв смислен военноначалник, т.е. главнокомандваш в българските военни сили, или не. Това всъщност е по-важният въпрос. Иначе, наистина, липсата на каквато и да е изненада в неговите действия. Той си продължава линията, продължава да паразитира върху едни откровенно вредни за българското общество тенденции и продължава да бъде все така изчерпан от съдържание като институция в неспособността си да намери някаква друга тема, с която да се захване. Например, ето тази за българската национална сигурност може би е подходяща тема, ако той, разбира се, приемем, че е способен да води смислен разговор по същество. Хващам се за първите ви думи и тук ми идва въпроса, може ли президентът категорично да заяви в мотивите си по това вето, като главен военнокомандващ, за това, че техниката, която ще предоставим, е или не с отпаднала необходимост. Може ли директно да го заяви? Той все пак беше отговорен като военноначалник на военновъздушните ни сили.
беше отговорен за това българските мигове да не могат да бъдат, да намерят къде да бъдат обслужени. Тоест единствено и само той. И разбира се, някакви други част от българската политика, но от отговорността за това, че българските военновъздушни сили не летят много отдавна. Така че той в крайна сметка трябва да избере дали ще бъде в някаква позиция като експерт, който има отношение към българската национална сигурност и в този смисъл ще започне да изпълнява националната стратегия за сигурност, която беше писана и приета по негово време също така като президент, или ще се държи като международен наблюдател, който прокарва откровенно чужди интереси в българската политика. Това решение мисля, че той е взел отдавна, но някакси всички се правят, че то не е факт. Тоест всички политически сили, българските граждани продължават да приемат, че той е просто някакъв независим човек, сложен в една институция, нали? Който представлява единството на нацията. Разбирам, но това трябва да се разбирам тезата ви. Стефан Янев ми гостува преди минути и той пък заяви, че оценката за това дали имаме на лице отпаднала необходимост от тази техника или не, не била в юрисдикцията и правомощията на Министерството на отбраната, а на МВР. Така че да видим дали ще бъде направена последваща оценка, защото първата е посочва, че имаме отпаднала необходимост. От вчера слушаме калкулации за абсолютната стойност, т.е. за финансовото изражение на това дарение, което не е без значение с оглед на това, че не се славим с много голям бюджет. Но вижте, това е един курс на политика. В крайна сметка само България и Унгария не са подпомагали военна Украйна. Нали? Не случайно президента Радев много държи да седи явно до образа на Орбан в Европейския съюз. Така че това е наистина неговата линия. Това, което колегата Панчугов ни подсети, още от саботажа му срещу идеята за Air Policing, българското небе да се охранява от съюзнически войски, до днешна дата. Бързичко отиваме към последните два въпроса. Единия е, заяви се от професор Александър Маринов, че това движение 3 март може да се случи като партия в някакъв момент, като политически субект. Партия, подкрепяща, споделяща принципите, целите и начина на правене на политика, които предлага президента Румен Радев. Сега това не е също ново, защото такава спекулация. Има още от първия кабинет. Беше като, факт. Да, като се очакваше партията, която ще направят Асен Василев и Кирил Петков, всъщност да бъде първата президентска партия. Видя се, че еманципацията на двамата е далеч от това да направят партията на Радев и да му служат до изтичането на втория му мандат. След това се заговори за такъв, ако си спомняте, дори се спекулираше с името на вицепремиера Атанас Пеканов, като човек, който ще оглави една такава партия. Така че това не е нищо ново. И има всъщност, ли хляб има, тази... има ниша. Освен това, трябва да започнем да се връщаме лично според мен към ония двуполюсен модел. Хубаво да имаме две партии, едната такава. В момента имаме либералната, няма лошо да имаме и другата. Финални думи. Търси се политическото бъдеще на президента Радев, чийто втори мандат той трябва да се реализира очевидно политически. Пак казвам, той ще се опита да лидира типично лявото проруското, путинистското в България. И разбира се, вече нагласите за това почват да бъдат прокарвани внушенията, че видите ли, евроатлантическата общност нямала легитимност, чух колеги да разказват, че нямала легитимност да прави промени в Конституцията. Така че да. Вече нямаме започва подготовка. Нямаме успешна президентска господин партия Панчугов, обаче. Финално няма, изречение. Да. Исторически нямаме. За момента няма, да. 30 секунди, господин Панчугов, едно изречение. Значи българското общество е доста по-сложно от това да си говорим за двуполюсен модел първо. Второ, ако ще водим, ние трябва да решим като общество дали ще водим разговора за парите или за националната сигурност. Защото всеки път, който някакви хора почнат да ми говорят за националната сигурност, изведнъж разговора става за това как можело по-добре да бъдат похарчени едни пари. В крайна сметка, това е въпрос, който обаче не зависи от нас. Той е обективна геополитическа реалност и мисля, че трябва да почнем да даваме сметка за това. Благодаря ви, господин Панчуков. Следващия път в студиото Паянтова с глобка май. Как се очертава според вас? Хайде да не казвам аз какво виждам, но до ротацията ще стигнем. В старите български къщи би... паянтовите прозорци цял живот си как отварят и затварят хората, така че най-вероятно паянтова ще се удържи. Сериозният общ противник ще ги направи много по-силни и много по-перспективни като идеология. Благодаря ви, дами. Благодаря ви за търпението, че ви пришпорих на финала. Това е финала, уважаеми зрители. Бързаме към новините. Хубав ден и до утре сутрин.